Продължихме да я проучваме с моя работен и красив екип. Наистина проведохме разкопките по най-детайлирания начин, така че сме събрали изключително много информация и за строежа на тази къща, и за материалната и култура. Имаме база за така обосновани предположения за живота на тези хора в къщите. Знаете, аз тогава казах, през 85-та година беше проучена, тогава сам я проучвах, тогава нямаше екипи, нямаше други млади хора наоколо, сам я проучвах тая къща от 117 квадратни метра, която влезе в учебниците като най-голямата къща в праисторическа Европа. Обаче преди 2 години заедно с моите колеги попаднахме на друга къща, която я видяхте, 147 квадратни метра. Проучихме наистина и в пода излязоха много интересни неща в тия допълнителни помещения, които са били построени край нея, но всичко това тепърва трябва да се изследва. Чакаме много други анализи, датировки, чакаме още проби, ще изпращаме. Искаме наистина да бъде, като е направено, да бъде направено истински. Обаче се оказа още една къща, аз мисля, че миналата година казах, която част от нея не можем да проучим, защото е в участъка, който не проучваме. Тя ще се окаже около 300 квадратни метра, което е невероятно за прехода 7-6 хилядолетие. Ако някой като студент ми е разказвал такива неща, изобщо му каже, разказва фантазии, както тогава имаше един такъв филм с фантазии. Това, което обаче е интересно за годината, са рововете. Три успоредни рова. Те се очертаха още по-предната година, миналата година съвсем така добре два от тях. Тая година и третия излезе. Тези ровове са, може би, една характеристика на най-ранните селища в Югоизточна Европа или поне на Балканите. Обаче ние до сега не сме попадали на тях, защото те са в периферията на селището. Ние копаем обикновено там, където са къщите. Но тези къщи лежаха върху рововете. Тоест рововете са още по-ранни от къщите. Значи къщите имаме дати края на 7, началото на 6 хилядолетие, т.е. на 8 хиляди години са къщите, рововете са отдолу. Тоест къщите... може ли да се окажат още по-стари къщи? Да, те са по-стари. То е ясно, че са по-стари. 50 или 100 години, това ще кажат новите радиовъглеродни дати. Имаме достатъчно проби. Предполагам, до няколко месеца мога да отговоря на този въпрос. Но интересното е, че тези ролове, нали, в началото хората нормално да си помислят, че те са някакви защитни съоръжения. Но те не са физически защитни съоръжения, защото, както ги виждате, те са плитки. Те са магически защитни съоръжения. И традицията изобщо на създаването на едно ранно земеделско селище винаги предполага ограждане на пространството, където се заселват хората. Там е техния космос, там е подреденото пространство, подреденото общество, докато всичко навън е хаоса. Именно тези ролове отделят хаоса от космоса, от подреденото в съзнанието на древните. Това до тук е хубаво, има и на други места в Югоизточна Европа. Обаче това, което го няма на друго място и което ни изуми тая година, са тези дървени стени, палисади, които са били налични в два от роловете. При това едната в средния ров, както ще видите, е на абсолютно нелогично пространство за защита на селището. От външната страна на рова винаги, ако е защитно съоръжение, рова след това се прави стената. Нормално попадаш в рова, не можеш да се качиш нагоре. А тук е точно обратното. На външната страна лесно можеш да прескочиш стената, падайки в рова, но той е толкова притък, че това не е проблем. Тоест, тези стени не са истински отбранителни стени, тези съоръжения не са отбранителни. Това потвърждава, че става дума за друг тип съоръжение. При това съчетани с една трета стена, пак дървена, ще я видите, тя е най-вътрешната, която това е една широка траншея, в която е имало дървена стена, набити дървени стълбове. Защо? Като отбранителна стена едва ли е била много сериозно препятствие, още повече има отвори в нея. Ние поне на два такива през няколко метра попаднахме. Явно не става дума за отбранителна стена. Че е нещо, което за първи път се среща в Югоизточна Европа, да не кажа в Европа, е ясно.
отваря много въпроси. Обичам разкопки и резултати, които повече въпроси поставят, колкото решават, дават решения. Понеже имаше проучвания, че къщите са били горени, изгорени, тези дървените стени как са оцелели? Значи те не са оцелели, обаче остават отворите в пръста, в глината. Те, по този начин възстановяваме структурите. Дървото в горната част вероятно е изгорено, в долната част е изгнило. Нали, трудно, там е по-меко и така се намират дупките. И по този начин възстановяваме. Преисторията е една комплексна наука, която изисква много-много изследвания, много комплексен анализ, много интердисциплинни пресечни точки. Една истинска наука. Ще продължат ли разкопките на къде? Ами, надявам се да продължат. С моите колеги по-младите се надявам, че ще поемат щафета нататък. Има една част, която остана неразкопана от започнатия участък през 1985 година. Би трябвало да работим нататък, защото следващото се заслужава. Още повече в момента, както се казва, сме набрали скорост, познаваме този тип материална култура на Централните Балкани. И бихме могли още много-много информация да получим.